Термография на сгради е сред модерните услуги, предлагани от EVN България за клиентите, които търсят повишаване на енергийната ефективност в дома или офиса или се съмняват за налични проблеми в конструкцията. С помощта на инфрачервена камера, невидимите за човешкото око топлинни потоци се улавят и преобразуват в термографски снимки. В термограмите топлинните потоци стават видими. Правилното разчитане на тези снимки подсказва нужните подобрения и ремонтни дейности, които да редуцират енергийните загуби. Ако в дома ви има конденс, мухъл, образуват се течения, смятате, че се затопля по-бавно и изтива бързо, с термография ще откриете източниците на тези проблеми. Ето как протича едно термографско обследване на жилище. И тук на камерата може да се види студената повърхност на рамката около прозореца. Да. Тъмно-синьо оцветяване във всички студени области, а пък там, където е най-тъмно-синьото, всъщност е мястото, където външния въздух пролуква през фугата на прозореца. Най-студената част. Да, най-студената част. Планирайте посещение на експерт на EVN в дома си, като се свържете с нас в най-близкия EVN офис или чрез секцията контакти на evn.bg. След извършване на обследването, ще получите доклад с резултатите от него и препоръчителни мерки, които да подобрят енергийната ефективност на жилището. EVN предлага и решения за вашия бизнес – извършване на термографска диагностика на технически съоръжения, като подземни топлопроводи, силузи или резервуари, открити басейни, промишлени хладилни камери, електросъоръжения и табла. Научете повече за тях на evn.bg.